В началото на декември цените на храните на едро продължават да поскъпват. Драстично покачване има при краставиците, чиято цена само за седмица е скочила с повече от 15%. Поскъпване има и при брашното, олиото и яйцата. Какво пазаруват най-често хората? Търсят по-евтиното или качеството е преди всичко? Отговорите сега ще потърси Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравейте, ние се намираме в един хранителен магазин в Монтана. С настъпването на празниците, естествено, идва и желанието да пазаруваме и повече, да се подготвим добре за коледната и новогодишната трапеза. Към Камен Аврамов, собственик на хранителен магазин. Какво предпочитат сега хората? Основните хранителни продукти ли пазаруват или така се разпускат повече? Този месец има доста празници и явно те върват по ред на празниците. Сега други ден е Никул ден. Пазаруването основно на нещата, които са необходими за посрещането на този празник, плюс всекидневните покупки, сирене, яйца, хляб, което си нормално за деня. Но основно са повече лимони, орехи, нещата, които са необходими за приготвянето на празничния шарам. Все пак хората предпочитат и от основните хранителни продукти да са по-евтини или пък търсят и по-качествените? Значи, много относително, но общо взето да не е най-евтино, да не е много скъпо, един среден клас, мисля, че е за предпочитане от всички хора. Значи, сирене около 9-10 лева, се опитва веднъж и втори път не се купува. Но, вече 17-18 лева същото. 12-13 лева тези сирена са най-купувани. При яйцата има някакъв по-осезаен скок. Може би заради там, де се появиха някакви огнища на птичи и гриб в два голяма птича комбината в България. Може би една от причината е това. Те има скок при тях. 35-36 стотинки са. 37-38 елката. А вие включили ли сте се в тази кампания достъпно за вас или сами правите ценовата си политика? Значи общо взето сами си правиме ценовата политика, като стремежа да бъде някакви по-ниски, нормални цени, които удовлетворяват всички наши клиенти. Добре, благодаря ви. Благодаря аз. Билянка, благодарим ти. Чаках да изляза на екрана, за да ти благодаря. Биляна Борисова с отговори на конкретните въпроси, които поставихме. Включват ли се малките търговци в тази кампания достъпно за вас? И доколко наистина е достоверна информацията, че има нарастване на цените на различни стоки? Цитираха се продуктите като краставици, брашно, олио и яйцата.